Това е Дарик. Има едно място, където можеш да откриеш най-добрите лекари. На това място ще намериш тесните им специалности, ще видиш приемното им време и ще можеш да се свържеш директно с тях. Това са най-добрите лекари в София, Пловдив и Варна. А мястото е www.bestdoctors.bg. Този петък Дарик избра да ви срещне с Димитър Савов, човекът, който през 1998 година финансира лекарство против СПИН на доктор Хари Жабилов. По-настоящем нашият гост е президент на лаборатории Имунотех. Благодаря ви първо за участието, господин Савов. Какво се случи между другото с това лекарство и как тогава започна всичко? Доктор Хари Жабилов баща започва много преди 10 ноември с научните търсения в областта на раковите заболявания, на лекарство за рак и в последствие вече за СПИН. Преди 10 ноември прави първото раково лекарство тип ваксина в антибиотик Разград, тъй като в онова време Тодор Живков му е обзавел една от най-модерните лаборатории в Европа, което е възможно и не само. За тогава космическата сума от 3 милиона валутни лева, 3 милиона долара за една лаборатория. Прави първото раково изобретение тип ваксина в антибиотик Разград и докладва, разбира се, пред научен съвет, но и в присъствието на Живков и на хора от Политбюро. И там е интересно, че Живков искал веднага да се даде масово да започне да се произвежда лекарството, нали? Но може би с настъпването на 10 ноември вече никой не се занимава с наука и всеки гледа бърза печалба и Хари Жабилов баща остана в безтегловност, може да се каже. И ние му помогнахме да се установи в Лос-Анджелес, Калифорния, да си получи своята научна лаборатория там и да продължи с научните търсения. След което, изхождайки, разбира се, от мисълта, че СПИН е чумата, както се наричаше на 20 век, изостави за временно раковите заболявания и премина директно към болестта СПИН. Създаде първо от тимус на теле, разбивайки ядрото на тимуса и от ядрото на тимуса от 40 ядрени протеина той изведе един, който е изключително важен и направи едно хубаво лекарство от тимус на теле. Това лекарство го експериментирахме в инфекциозна болница София 97-8 година и показна страхотни резултати. Какви по-точно? Още на 6-я месец в 4 човека изчезна напълно вирусът на СПИН, но тогава поради една или друга причина нещата се забавиха. Политически, юридически и всякакви интереси имаше. Така или иначе това лекарство, което от тимуса на теле, не успя да стигне до пазара, до хората, до обикновените, до аптеките, нали, за да може да помага и да спасява реално животи. В последствие доктор Жабилов баща почина сърдечен удар, но синът му, който също е Хари, който още от малко детенце така беше винаги до полите на баща си, нали, в науката попиваше, учеше, който е доктор на химическите науки. Хари Жабилов син, мога да кажа, че в някои отношения може би е изпреварил дори и учителя си и бащата. Започна с лекарства за СПИН, последствие за рак, за хепатит, за ревматоиден артрит и общо имуномодулиращ, нали, укрепващ мощно имунната система. Нямаш нищо общо с имуностимулаторите. Това е 100-кратно, 1000-кратно по-силно от какъвто и да било имуностимулатор. Мощен имуномодулатор, съставен от килърни клетки. Направихме заедно с Хари Жабилов син 5 разработки в щатите, 5 патента, нали, като първият патент е за СПИН конкретно. А изпробвали ли сте ги? До този момент сме ги дали на десетки, на стотици доброволци, включително проявили желание сами. Да, които по свое желание, нали, така, да се лекуват с нашите препарати. Като вметка ще кажа, че това са 16 инжекции комплект, които се бият дълбоко мускулно, интермускулно в глутенарната област, по 2 инжекции на седмица и това е един курс на лечение. Обикновено при по-тежко заболяване даваме и втори курс да се направи. И какви резултати показаха? Показаха резултати, страхотни резултати. Лекарствата на всичките тези доброволци, даже моят племенник от хепатит С, хроничен, кобрат се казва племенника ми, на сестра ми детето, което значи все едно на моето дете. На него го приложихме за хепатит С, хроничен, с 10 години, с болки, имаше в черния дроб, уморен постоянно. Той се възстанови напълно. И двигателно, и като сила, и няма вирус, просто за хроничен хепатит, който не се лекува. И други имаме с хроничен хепатит Б, имаме и така. Отделно имаме с ракови заболявания. Лекарството, да кажа, по принцип са добри нашите за 4 основни вида рак.
Това са простата, панкреас, дебело черво и матка. Това е така, защото тези ракове специално се смятат, че възникват на вирусна основа. И нашето лекарство атакува проблема. То унищожава вируса, изчиства проблема и след това и възстановява и се регенерира и съответно органа на тази основа. Световно изследване това, че 40% от раковите заболявания са на вирусна основа, където нашето лекарство е силно. То помага и при другите ракови заболявания, но най-ефикасно е там, нали? Защото атакува директно причината. Това е принципът на действие, така ли? Принципът, механизма на действие е специално в областта СПИН. Защо нашето лекарство е много ефикасно? Има един основен проблем при болестта СПИН, че когато вирусът влезе в човека, неговата имунна система, неговите килърни клетки не го разпознават като чуждо тяло. И вирусът влиза и превзема имунната система отвън, но те са пасивни, те не реагират. И нашето лекарство, едно от нещата, които прави веднага, може да се каже, че алармира, събужда собствената имунна система на човека. Тъй като се явява антиген, чужни килърни клетки, но обучени, те влизат и веднага алармират и започват първо собствената имунна система да бъде активна, второ вкарваме допълнителна сила от типа моноцити или лимфоцити, които това им е работата, това им е функцията. Затова е толкова ефикасно лекарството, т.е. нещо, което е, както казва наш така съветник и консултант и участник в програма, професор доктор Стойко Златев, нали, един от най-добрите имунолози, докладва пред научен съвет тогава при първото лекарство и сега е направил рецензии много големи за новите, че е принципно нов подход в имунологията и в вирусологията. Тоест, ние не вкарваме лекарство тип ваксина, направено с инокулиране, т.е. с нискоактивен вирус, за да създадем антитела. Ние правим точно обратното. Не тази имунна система, която иначе е потисната до сега, нали, и като вкараш допълнително вирус, той създава антитела, но създава възможността да възникне втори друг вирус и така, докато нашето изчиства напълно проблема. Това е подходът, да се изчисти проблема, да няма проблем, т.е. да не атакуваме само следствието, а да атакуваме причината. Когато атакуваш причината, оттам и следствието, резултатът е на лице. Много случаи имаме, нали, в Мексико с пациенти от СПИН. Сега последни 2 изследвания ми дойдоха на един мъж и на една жена. Страхотни резултати с новото лекарство. Просто много по-силно, много по-мощно от първото, което направи Жабилов баща от тимуса на теле. Така или иначе, едно лекарство минава през така много все пак още стъпки, докато стигне до аптеките, за да може масово хората да го ползват и то да го ползват в достъпен вид, нали, съответно, и като качество и ценово и всичко. Трябва да, след патент и патентната защита, пътя, който извървяхме, направихме изследване върху животни, мишки, зайци, плъхове, нали, морски свинчета също, показа върху животните пълна липса на токсичност. Няма никаква токсичност, няма никакви странични ефекти. Освен при хората. Много лесна усвояемост, не се пазят диети, съответно, защото естествен продукт и се бие, както казахме, дълбоко мускулно, като инжекционна форма. След като направихме всички изследвания върху животни, сега в момента кандидатстваме за клинично изпитване върху 50 пациенти, болни от СПИН в инфекциозна болница в София на първият патент и чакаме разрешение. Всички документи сме предоставили на агенцията. Срещаме много така сериозни спънки. Защо? Може би защото субективните фактори. Кои? Бюрокрация, може би корупция. Не сме намерили, може би, пътя ние някъде, където нещо да дадеме. Но факт е, че никой не отчита в тези институции, които би трябвало в своята същност да бъдат преди всичко хуманни институции. Защото все пак всеки един лекар, фармацевт, хуманността е водеща. И въобще е човешката дейност. А самите лекари как реагират? Сега лекари, които са истински лекари, реагират много позитивно. Например, спасихме наш приятел, който беше, не знаеха какво му е, но той беше вече така в ИСУЛ, доктор Василев, мой лекуващ лекар, Любомир Козов се казва, бяха го отписали 2013 година. Нашето лекарство го върна от този свят. Тя не можа да повярва, казва, ако може дори прекрасно лекарство, супер, така безвредно във всяка една посока. Направете му още един курс да има за всеки случай, ако имате възможност. Дадохме му още един курс, направихме. Човека едвам ходеше, така беше. Така едвам ходеше и не знаеха какво му е. Нали, явно нещо вирусно, което не можеше всеки да се направи диагноза, но лекарството не пита. То действа общо срещу проблема в организма, свързан с независимост на вирусна основа. Нали. Това според мен е проблема, защото субективният фактор. Има го и егоизма, има завистта в науката,
Защо доктор Жабилов го е създал, защо не съм аз? Нали? Има и такъв чисто човешки елемент. Но според мен корупцията е в повече, която спъва и пречи. Сега сегашната по лекарства, изпълнителната агенция по лекарства, малко като феодална структура. И то специално в отдела клинични изпитвания. В другите отдели, нали, не мога да кажа, защото сме имали с други отдели така контакти, те работят хората. Но клинични изпитвания имам чувство, че вътре има някаква мистика, нещо нали, съответно, което е направено само за да спира. Питал съм, задавал съм въпроса, казвам, защо го бавите? Кажете ми, ако утре ваш човек близък е болен, нали, и вие като лекар какво ще му кажете? Примерно майка, баща или който... Майко, няма да ти дадем това лекарство, защото още не е така регистрирано официално. Ти можеш сега да си починеш, нали, да си заминеш, пък за следващите поколения да... Естествено, че няма така да разсъждава. Ще направят всичко възможност да спасат своя човек. Обаче няма чувствителност към чуждата болка. В момента имаме около 30 хиляди годишно се разболяват от рак. 35 хиляди са, даже може би повече. От тези 35 хиляди, 25-6 хиляди умират годишно. Общо болните от рак в България са над 350-400 хиляди души. Да си представим, че това лекарство не е панацея на всичките тези видове рак, защото те са над 800 да повлияеш, но на тези 4 вида поне може да се помогне и то осезателно да се спасат животи. От тези 25 хиляди, които умират, ние да помогнем на 10% от тях. На 20, това са 5 хиляди човек. Човешкият живот не се измерва с цифрите. Всеки един проблем, той е трагедия за семейство, за деца, за това. Тук именно това е ролята на лекара и затова законодателят е казал в тези агенции все пак да има лекари. Това е било според мен в презумпцията не само с професионализма, но те станаха вече повече професионалисти, отколкото хуманисти. Казват, ние сме професионалисти, тук тази запетайка не е сложена така, трябва да се направи така и тази запетайка ще загуби животи човешки, при условие, че първите ваксини на времето, които верно по-малкото зло, но са спасявали животи, са регистрирани след един случай, примерно да речем. Един случай излекуван, веднага се дава път, произвеждат се, правят. Много голяма бюрокрация, това е проблемът. Второ нещо, при нас в България винаги е така, царят дава, падаря не дава. Това ме е принудило да се обърна, да речем, примерно към министър-председателя в предишният кабинет Орешарски. И то по едно стечение на обстоятелство, че неговата съпруга е един добър лекар. Когато тя видя, каза, това е прекрасно за България, това е прекрасно за хората, това ще донесе известност, Нобелова награда на българин, нали? И веднага направи, помоли съпруга да направим среща в Министерски съвет с министър-председател, с министъра на здравеопазването, с всички. Там ние информирахме в продължение час и половина, не само министър-председателя, а министър Андреева, заместника, който отговаря за агенцията, директор на агенция, директор на здравна каса. И там просто се видя, че действително е нещо добро и сме искали в рамките на закона да се съкратат нещата, нали? Да не сме искали повече. Орешарски човекът каза, да, това е добро, нали? Помогнете в рамките на този закон това да стане по-бързо. И трябва да ви кажа, имам чувство, че щом той като разпореди, надолу започва да се пречи още повече. Това е проблема. Изпълнихме всички условия така. Тоест, от какви неща зависят човешките съдби понякога. Някъде хората го чакат, това лекарство, да им помогнем. За спин, за рак, за хепатит. Обаче и именно хуманността на много от тези лекари, защото голямата си част от лекарите в момента, които са и в България, са действително истински хуманисти. Казвам го съвсем отговорно и това ме радва. Но, за съжаление, тук в нашия случай не е така. Не е така. Тоест, това може, освен така, че ще помогне страшно много на много хора, освен, че ще даде на България и пред света едно име, нали, страна, която е дала не просто поредната криминална групировка зад граница, която източва карти, а страна, която спасява света от спин. Абсолютно, това ще подигне и самочувствието и действително ще ни даде. Ние сме си финансирали всичко, платили сме си всички такси, произведено лекарство се произвежда в щатите на супер ниво. В 3 мл инжекции има 21 мг активно вещество приблизително. Това е страхотна концентрация и въпреки всичко е бистро и светло като сълза. Сертификат направихме европейски, изследвахме го тук в България. Прекрасно е лекарството и като качество. Обаче, как да кажа, просто това е. Пречката е, че, примерно да речем в Food and Drug Administration, агенцията, която е по лекарствата в щатите, директора на агенцията от 11 години директор. Сложена с конкурс,
Седи там човек 11 години и гледа това, което е добро и подкрепя. Тук в момента имаме за 2 години 4 директора сменени. Без конкурс, без нищо, просто А вие самия как ще действате от тук нататък? ще продължиме, докато лекарството не види бял свят, докато не го видим да бъде така дадено на хората масово достъпно и не започне да изпълнява своите функции, да помага. Бих го дал на който и да било, ако той, съответно, имат претенции. Добре, фирми, групировки, хора, не знам кои са, искат да пречат, защото не са те. Ако дадат гаранции, ще го направим за България. Аз съм готов да им дам те да ръководят нещата, те да са ръководни. Но да гарантира, че ще бъде направено за България. А не да го дадем на някой, съответно, нещо, което сме вложили до този момент милиони, да го дадем за някакви милиони и той да бъде продадено пак в чужбина. Защото това е трагедията на България. Всичко, което го купат, не го развиват, а го препродават. Но го препродават в чужбина. И то не работи за родината. Представихме ви Димитър Савов в ефира на Дарик Радио. Има едно място, където можеш да откриеш най-добрите лекари. На това място ще намериш тесните им специалности, ще видиш приемното им време и ще можеш да се свържеш директно с тях. Това са най-добрите лекари в София, Пловдив и Варна. А мястото е www.bestdoctors.bg.